Криза в Персийския залив. Извънредни новини. В този момент един от най-натоварените въздушни коридори на планетата е затворен. Въздушното пространство на Обединените арабски емирства остава затворено повече от 48 часа в събитие, описвано като най-сериозното прекъсване на гражданската авиация в региона на Персийския залив от десетилетия. Това не е симулация, не е учение. Това е активна криза, която блокира стотици хиляди души и заплашва да дестабилизира глобалната система за въздушен транспорт. Фактите са следните. След като на 28 февруари Съединените щати и Израел нанесоха координирани военни удари срещу иранска военна инфраструктура, Ислямска република Иран отговори с вълна от балистични ракети и дронове, насочени не само към израелски цели, но и срещу американски военни бази, разположени на територията на страни от залива, които традиционно са съюзници на Вашингтон. Бахрейн потвърди ракетни удари по съоръжение на обслужващия център на 5-ти американски флот. Кувейт съобщи за атаки срещу военна инфраструктура в близост до главното си летище. А Обединените арабски емирства, дом на международното летище в Дубай, третото най-натоварено в света, сега са изправени пред пряката заплаха от ирански ответни удари срещу американски активи на тяхна територия. Реакцията на органите на гражданската авиация беше незабавна и драконовска. Главната дирекция за гражданска авиация на ОЕ излезе с изявление, в което определи затварянето като изключителна предпазна мярка, целяща да гарантира безопасността на полетите и екипажите. Но официалните думи не могат да обхванат мащаба на хаоса. Международното летище в Дубай, което обикновено обслужва над 90 милиона пътници годишно, е напълно парализирано. Всички пристигащи и заминаващи полети са спрени до второ нареждане. Същото се случва и на международното летище Ал Мактум, вторият транспортен хъб на Дубай. В Абу Даби националният превозвач Etihad Airways спря всички свои излитащи полети и пренасочва самолетите, които вече са били по маршрут, обратно към летищата, от които са излетели. И емирствата не са сами. Катар затвори напълно въздушното си пространство, парализирайки международното летище Хамад в Доха, един от най-важните свързващи хъбове между Европа и Азия. Катар Airways, която оперира над 1000 полета седмично, потвърди пълното спиране на дейността си. Бахрейн също затвори въздушното си пространство. Кувейт забрани всички полети до и от Иран и спря дейността на международното си летище. Ирак затвори въздушното си пространство след първоначалните атаки. Сирия частично блокира южния си въздушен коридор. Израел поддържа въздушното си пространство затворено, с изключение на ограничени граждански полети с предварително разрешение. И разбира се, Иран напълно затвори своя район за полетна информация на Техеран поне до 3 март. И въпреки че авиационни експерти очакват удължаване на срока за неопределено време. Според данни на авиационната изследователска фирма Цириум, над 1800 полета са били отменени само през първите 24 часа от кризата. Това не включва хилядите полети, които са били пренасочени, забавени или просто не са излетели, защото нормалните им маршрути са преминавали през вече забранено въздушно пространство. Авиокомпания Emirates, най-големият международен авиопревозвач в света по брой пътници, е спряла всички свои операции от Дубай, засягайки приблизително 250 хиляди пътници дневно. Fly Dubai, нискотарифната авиокомпания на емирството, е също толкова парализирана. Etihad Airways изчислява, че прекъсванията в дейността й засягат 70 хиляди пътници на ден. И въздействието се простира далеч отвъд авиокомпаниите от залива. Turkish Airlines отмени всички свои полети до Ливан, Сирия, Ирак, с Иран и Йордания до 2 март и спря полетите до Катар, Кувейт, Бахрейн, Емирствата и Оман
до 28 февруари. Луфтанза, водещата германска авиокомпания, спря полети до множество дестинации в Близкия изток. British Airways отмени регионални полети. Air India спря всички свои полети до дестинации в Близкия изток. Air France, KLM, Iberia, Finnair, Norwegian, Japan Airlines, Cathay Pacific, Pakistan International Airlines, Aegean Airlines, Air Algérie. Списъкът на авиокомпаниите, които са спрели или пренасочили операции, расте с всеки час. Американските авиокомпании също не са изключение. Delta Airlines и United Airlines спряха всички полети до Тел Авив поне до края на седмицата. American Airlines отмени маршрута си Филаделфия-Доха. Virgin Atlantic избягва иракското въздушно пространство, което означава, че полетите и до Индия, Малдивите и Риад ще отнемат значително повече време. И това е само публично обявената информация. Авиокомпаниите пренаписват своите полетни планове в реално време, докато картата на наличното въздушно пространство се променя час по час. Но какво технически означава да се затвори въздушно пространство? Когато орган на гражданската авиация издаде нотъм или известие за авиаторите, с което обявява затварянето на своя район за полетна информация, той на практика забранява на всеки граждански самолет да навлиза в този въздушен обем. Самолетите, които вече са вътре, имат минути, за да излязат или да кацнат на най-близкото налично летище. Ръководителите на полети незабавно пренасочват целия входящ трафик към алтернативни маршрути. А за авиокомпаниите това означава да преизчислят за секунди маршрути, чието планиране обикновено отнема седмици. Нека разгледаме един типичен маршрут. От Лондон до Сингапур. Обикновено този полет пресича въздушното пространство на Западна Европа, преминава през Турция, лети над Северен Ирак или Иран, снижава се над Персийския залив, пресича Пакистан и Индия и накрая достига Югоизточна Азия. Време на полета – приблизително 13 часа. Сега, когато Ирак, Иран и заливът са затворени, този самолет има 3 възможности. Първо, да лети на север, пресичайки Армения, Азербайджан и Каспийско море към Туркменистан и Афганистан. Второ, да лети на юг, заобикаляйки изцяло Арабския полуостров, прелитайки над Египет, Червено море, Йемен, Оман и след това на изток. Трето, да отмени полета. Повечето авиокомпании избират първата опция, но това добавя между 2 и 4 часа към времето на полета. Повече време във въздуха означава повече гориво. Един Airbus А350 консумира приблизително 6 тона гориво на час полет. 4 допълнителни часа означават 24 тона допълнително гориво на приблизителна цена от $20 000 на полет само за горивото. Умножете това по стотици полети дневно и говорим за милиони долари допълнителни оперативни разходи на ден. И това без да се вземат предвид екипажите. Разпоредбите на гражданската авиация ограничават непрекъснатите летателни часове за пилотите. Полет, удължен с 4 часа, може да надхвърли тези граници, което означава, че са необходими допълнителни екипажи. А това означава допълнителни разходи. След това идва и задръстването. Саудитска Арабия и Оман, чието въздушни пространства остават отворени, сега поемат целият трафик, който обикновено би се разпределил между 8 държави. Ръководителите на полети в Риад и Маскат обработват двойно или тройно по-голям обем полети от нормалния. Това създава тесни места. Самолетите трябва да кръжат в зони за изчакване, докато дойде редът им да влязат в претоварените въздушни коридори. Всяка минута в изчакване консумира гориво и време и увеличава риска от грешки. Управлението на въздушното движение е балет с милиметрова точност. Когато удвоиш броя на танцорите на сцената
рискът от сблъсъци нараства експоненциално. Но най-сериозният проблем не е логистичен. Той е свързан с безопасността. Защото в този момент, докато говорим, ирански балистични ракети се изстрелват от иранска територия към цели в залива. Тези ракети достигат височина до 100 км по време на възходящата си фаза, преди да се спуснат към целите си. Гражданската авиация оперира на височина между 10 и 12 км. Системите за противоракетна отбрана, инсталирани в американски бази в региона, още прихващат входящи заплахи на височини, вариращи между 20 и 50 км. Виждате ли проблема? Има зона на припокриване, където балистични ракети, ракети-прехващачи и граждански самолети могат да се окажат в един и същи въздушен обем по едно и също време. На 17 юли 2014 година полет 17 на Malaysia Airlines беше свален над източна Украйна от ракета Земя-въздух, докато летеше на крайцерска височина от 33 000 фута. 300 души загинаха. Дирус ракетата не е била предназначена за гражданския самолет. Била е предназначена за военна цел. Но в хаоса на активна конфликтна зона, операторите на противоракетната система са сбъркали пътническия самолет с военна заплаха. Това е кошмарният сценарий, който органите на гражданската авиация отчаяно се опитват да избегнат точно сега в Персийския залив. Има и друг фактор – системите за радиоелектронна борба. Както САЩ, така и Иран използват електронни контрамерки, баша за да пречат на системите за насочване на вражеските ракети. Това включва GPS заглушаване, техника, при която наземни предаватели изпращат фалшиви GPS сигнали, които карат навигационните приемници да показват грешни позиции. Проблемът е, че гражданските самолети също използват GPS за навигация. Flightradar 24, услугата за проследяване на полети в реално време, съобщи, че GPS смущенията в региона на залива са толкова интензивни в момента, че множество самолети съобщават за грешни позиции с отклонения от десетки километри. Пилотите трябва да разчитат на резервни инерционни навигационни системи и визуална ориентация, когато летят в близост до тези зони. Все едно да шофираш с вързани очи. И така, колко струва всичко това? В икономически план цифрата е умопомрачителна. Международното летище в Дубай генерира приблизително 40 милиарда долара годишна икономическа дейност. Това са 110 милиона долара на ден. Ако летището остане затворено за една седмица, говорим за загуби над 700 милиона долара само за Дубай. Авиокомпания Emirates отчете приходи от 32 милиарда долара за последната си финансова година. Това са 88 милиона долара приходи на ден. Всеки ден, в който не лети, е ден с изпарени приходи. А трябва да продължи да плаща заплати, лизинг на самолети, дългове. Etihad Airways е в подобна позиция. Qatar Airways също парализирана. Да губи приблизително 60 милиона долара дневно. И това е само авиацията. Обединените арабски емирства са глобален търговски хъб. Дубай е най-голямото пристанище за реекспорт между Азия и Африка. Всеки ден хиляди тонове въздушни товари преминават през летищата му. Електронни компоненти, фармацевтични продукти, промишлени резервни части, свежи цветя, морски дарове, поща. Всичко това сега е спряно. Глобалните вериги за доставки зависят от точността във времето. До 3-дневно забавяне в доставката на критичен компонент може да спре поточна линия в Германия или Япония, умножавайки икономическите загуби експоненциално. След това идва туризмът. Емирствата посрещат приблизително 20 милиона туристи годишно. Много от тях транзитно. Ако сте европейски турист, планиращ ваканция на Малдивите и свързващият ви полет е през Дубай, а Дубай е затворен, вашето пътуване е отменено. Хотелите в Дубай, които обикновено работят с над 80% заетост, сега имат празни стаи.
Ресторантите, магазините, търговските центрове, цялата икономическа екосистема, която зависи от туризма, претърпява огромни загуби. Финансовите пазари реагират. Акциите на авиокомпаниите от залива са паднали с между 8 и 15% от началото на кризата. Цените на петрола са се повишили с 6% за 2 дни поради опасения, че ескалацията може да прекъсне потока на суров петрол от Персийския залив, дъно който произвежда приблизително 1/3 от световния петрол. Военните застраховки за самолети, опериращи в Близкия изток, са се увеличили драстично. Някои застрахователи отказват да покриват полети в региона, докато ситуацията не се стабилизира. Експерт, базиран в емирствата, ни каза: ако прекъсванията са краткотрайни, въздействието е управляемо. Но ако избягването на въздушното пространство продължи, авиокомпаниите ще се сблъскат с структурно по-високи оперативни разходи, пъти по-лошо използване на самолетите и натиск върху маржовете на печалба, особено при мрежите за дълги разстояния, които зависят от транзитните коридори в Близкия изток. Ерик Шутен, директор на консултантската фирма по авиационна сигурност Диами, беше по-директен. Пътниците и авиокомпаниите могат да очакват въздушното пространство в региона да бъде затворено за доста дълго време. Въздействието върху регионалната авиация е незабавно и силно променливо. А Хенри Хартевелт, анализатор на авиационната индустрия и президент на Atmosphere Research Group, заяви: за пътниците няма как да омекотим нещата. Те трябва да се подготвят за закъснения или отменени полети през следващите дни, докато тези атаки се развиват и, надяваме се, приключат. Европейската агенция за авиационна безопасност ЕСА издаде информационен бюлетин за конфликтна зона за Близкия изток и залива, валиден до март, предупреждавайки, че съществува висок риск за гражданската авиация в засегнатото въздушно пространство. Агенцията съветва авиокомпаниите да не оперират в тези зони, заявявайки: предвид продължаващата военна намеса, е вероятно да последват ответни действия срещу американски и израелски активи в региона, което създава допълнителни рискове не само за въздушното пространство на Иран, но и за това на съседни държави, които приютяват американски военни бази. И така, до кога ще се отвори отново въздушното пространство? Никой не знае. Настоящите нотами, известията за затваряне, изтичат на различни дати. Въздушното пространство на Катар беше планирано да се отвори отново в 10 сутринта местно време на 1 март. На Бахрейн по същото време. На Кувейт също. Емирствата имат зони за извънреден контрол на сигурността, които изтичат на 2 март. Но това са само прогнозни срокове. И вече видяхме многократни удължавания. Иран удължи затварянето си до 3 март и е много вероятно да го удължи отново, защото военната ситуация не се е стабилизирала. Американските и израелските атаки срещу Иран са проектирани да продължат няколко дни, според официални американски източници. Иран е заявил, че всички американски и израелски активи и интереси в Близкия изток са се превърнали в законна цел. Това не е риторика. Това са политически декларации, подкрепени с действия. Ирански ракети вече са ударили военни съоръжения в Бахрейн, Кувейт и потенциално в емирствата. И докато тези атаки продължават, никоя държава няма да отвори отново въздушното си пространство и да рискува граждански пътнически самолет да бъде сбъркан с военна цел. Има и скорошен прецедент. През юни 2025 година Израел и САЩ нанесоха удари по Иран, които продължиха 12 дни. През този период въздушното пространство на залива беше частично затворено или ограничено. Авиокомпаниите загубиха милиарди. Пътниците бяха пренасочвани по алтернативни маршрути, които добавяха часове към пътуванията им. И това се смяташе за относително ограничен конфликт.
Това, което се случва сега, е качествено различно. То е по-интензивно, по-мащабно и ответните ирански удари поразяват повече цели в повече държави. Има и друго измерение – стратегическата несигурност. Никой не знае дали това ще ескалира или ще се стабилизира. Ще се ограничат ли американските и израелските атаки до иранска военна инфраструктура? Или ще се разширят до ядрени съоръжения, което би предизвикало още по-суров ирански отговор? Ще се включат ли други регионални играчи? Саудитска Арабия е оставила въздушното си пространство отворено. Но какво ще стане, ако се превърне в цел? Ако Иран реши да атакува саудитски петролни съоръжения, както направи през 2019 година. Или ако ирански прокси групировки в Йемен, Ирак или Ливан се присъединят към конфликта. Всеки от тези сценарии би разширил географски опасната зона и би наложил още затваряния на въздушни пространства. И накрая има и по-широкото геополитическо измерение. Обединените в региона. С две думи. Въздушното пространство на един от най-важните авиационни коридори в света е затворено. Стотици хиляди души са блокирани. Тежки милиарди долари икономическа дейност са парализирани. И никой не знае кога ще свърши това. Следващите 48 до 72 часа ще бъдат критични. Ако военните атаки започнат да намаляват и ответните удари спрат, може да видим постепенно отваряне на въздушното пространство. Но ако ситуацията ескалира, ако има повече ответни удари, ако се включат други регионални играчи, тогава ни очаква продължително прекъсване, което може да трае седмици. И това повдига един фундаментален въпрос. Може ли глобалната система на гражданската авиация да функционира, ако Персийският залив, един от най-критичните й хъбове, е постоянно изложен на риск? Защото това не е нещо ново. През последните години многократно сме виждали затваряне на въздушни пространства в Близкия изток поради конфликти. И всеки път авиокомпаниите, правителствата и пътниците реагират изненадано, сякаш е непредвидимо събитие. Но не е. Това е новата нормалност. Този може би е време да се запитаме, изграждаме ли критична глобална инфраструктура на места, които са фундаментално нестабилни? И какво правим, когато тази инфраструктура се срине? Това е криза в развитие. Отговорите на тези въпроси ще определят не само кога първият самолет ще излети отново от Дубай, но и как ще функционира глобалният въздушен транспорт през следващите десетилетия. И в този момент никой няма отговорите.